Здравейте! Днеска пак ще попикираме малко доматчета. Сорт Идеал. Много хубав сорт. Класически български домат. Насял съм ги ето така нагъсто в касетката. И отбирам по-слабите. Махам ги по-слабите, защото не можем да предложим на хората слаб разсад. Няма как да стане. В случаят ето тук съм си ги отделил. Туфичка. Махнал съм вече по-слабите. Да, попрераснал малко, ама така е. Зимата е така. Лекичко се разрушавам туфата с растенията. Много леко, за да не прекъсвам, доколкото е възможно корените. Много внимателно. Изваждам си едно, така с пръста по корените, за да не ги разкъсам, да не ги наруша, доколкото е възможно все пак. Предварително с пръст съм си направил дупка в тарелката. Мушкам го максимално надълбоко и го заривам направо. После, вече когато приключа с цялата тарелка да ги направя, ще мина до зарина още с пръстчица и да ги докрепя още, където и колкото има нужда. И общо взето е това. Ето. С всичката пръст по него. Прераснали са, безспорно, но ще се оправят. Няма проблем в това. Предварително торфения субстрат съм го умесил с оборска тор, огнила стара и глинесто писъчлива почва. Съотношението е предимно е торф. Не мога да ви кажа 1:1 ли, 1:2 ли. Предимно е торф и по-малко оборска тор, по-малко глина, за да не става много глинесто, защото почвата ще стане много сбита и няма да стане много пропусклива, ще задържа водата и ще се подсичат. Особено сега след пикирането си е опасно. Нали? И общо взето ето това. Ето. Предварително си ги надупчвам с пръст, колкото мога надълбоко. Слагам го и си го заривам. И това е. Благодаря ви.